Здравейте! Днес ще ви говоря за един парфюм, за който много се вълнувам. Получих го днес и ще направим анбоксинг заедно и ще споделя с вас моите първи впечатления. Както може да видите, до мене имам тази малко смачкана опаковка на Каролина Ерера, която аз много харесвам. Имам други парфюми на Каролина Ерера. Мога да кажа, че съм фен на марката. Ето самата опаковка и вуаля, ето я и бутилката La Bomba на Каролина Ерера. Самата бутилка е истинско бижу. Преди да го пробвам, само да ви споделя, това е Blind Buy, т.е. купих на сляпо. Парфюма беше лансиран миналото лято и като видях самата реклама с тази манекенка, не помня името, просто си казах, че би трябвало да е страхотен парфюм, а в същото време и съм фен на марката Каролина Ерера. Прочетох малко във фрагрантика за мнения, за нотки, за парфюмеристи. Този парфюм се определя като ориенталски и плодов и парфюмеристите, които седят зад него са Кристоф Рено, Кантамбиш и Луис Търнър. Основните нотки тук са питая или драконов плод. Сърцевината намираме червен божур и франжипани и базовите нотки са ванилия и пачули. Както казах, не съм пробвала парфюма, четох само мнения и си казах, ще рискувам. Бутилката е страхотна, марката е Каролина Ерера, един от парфюмеристите е Кантамбиш, не могат да ме разочароват. Така, нека да пробваме. 2 блотърчета, защото моите са доста тънки и обичам просто, като пробвам парфюм, да си вее като ветрило, така да се каже. Много е сладникав. Определя се като ориенталски, но според моите представи, аз не знам, не бих определила като ориенталски. По-скоро за мен аз го усещам като гурме парфюм, честно да ви кажа. Да, плодовата нотка се усеща много добре първоначално и ако не ми бяха казали, че това е драконов плод или питая, по никакъв начин аз нямаше да разпозная нотката. На мен ми прилича малко на нотката на череша при този парфюм, при един друг парфюм на Каролина Ерера, за да ви подсетя. Very Good Girl Elixir, тъмно-червената обувка от тази серия. Good Girl Elixir е също парфюм на Кантамбиш, така че не се очудвам, че има прилика между двата парфюма. Да, и все още усещам плодовата част. Да, започвам да усещам по флоралната не чак толкова, не бих казала, не усещам чак толкова цветя. В смисъл, този червен божур не знам къде е. Свикнала съм примерно с аромат на божур от парфюма Idol на Lancôme, бих казала, но няма нищо общо. Да, но сладникавата част с ванилията е тука, още е тука. И да ви кажа, че не улавям никакво пачули. Аз обичам пачули, но в умерени дози. Не обичам пачули, както беше популярно преди 20-30 години да мирише силно и тежко на пачули от едно време. Стил като Шалимар, примерно, не съм най-голям фен на този парфюм и тук няма нищо общо. Това пачули е съвсем леко модернизирано пачули. В парфюмерията се казва, че пачулите придава този почвен аромат, този земен аромат на парфюмите и с пачули, които някак миришат на почва, като на влажна почва. Тук няма нищо такова, абсолютно нищо общо. Да, ще видим след няколко минути как ще се развие парфюма. Аз се пръснах малко и върху дрехите и върху китката си, за да видя как парфюма ще се развие върху мен.
В самия сайт пише, че това е парфюм за момичета, които обичат да правят впечатление и че това е парфюм, който хората забелязват и ще ви питат с какъв парфюм сте. Поред мненията, това е парфюм с добра трайност и добър шлейф и издържливост и е подходящ за различни поводи. Аз лично бих носила този парфюм точно в момента. Зимата, когато е студено, защото го има това сладниково гурме усещане, което, нали, аз така го усещам. Имайте предвид, че вие може да уловите различни нотки, но аз в момента бих го носила с огромно удоволствие. Парфюмът беше лансиран през лятото. Лично аз не бих го носила лятото, когато е горещо и е топло и с тази сладникава част ще ми дойде в повече, но в момента мисля, че идеалният момент, например за коледните партията би било страхотно, но да, купих го малко по-късно, така че ще му се радвам през януари, февруари, март за Свети Валентин, за 8 март. 80 мл, мисля, че бързо ще намаля нивото на този парфюм. Ще седи просто страхотно върху тоалетката и в колекцията ми с останалите парфюми. Голямата опаковка може да бъде малко трудна за употреба. Примерно, ако имате проблеми с пръстите, тази опаковка е малко трудна за хващане. Малко ми е трудно. Нали, става, но примерно 50 мл опаковка мисля, че ще е по-удобна, по-подходяща за ежедневно ползване. Да го имате предвид. Защото понякога чуваме, че има парфюми, които не са лесни за хващане и то затруднява употребата им. Кажа, изобщо не съжалявам. Кажете ми в коментарите дали харесвате Каролина Ерера като марка за дизайнерски парфюми. Имате ли парфюми на Каролина Ерера? Кой ви е любим? И скоро ще се видим в следващото видео. Чао!